е красиво! О, много е хубаво! О, страхотно е! И туалетка има, и свети. О, много е красиво! О, много благодаря! О, гардероба свети! И страхотен! И от другата страна ще видим. О, много е красив! Има и поставка за панталони. Ето я. Огледало цял раз имам. Страхотно! А това трябва да е туалетната за гостите. Оле, тя е много красива. Страхотно е. Страхотно. Това е втората спалня. Не. Това е вече моята спалня. И тук има туалетка. Диванче. Спалнята е страхотна. Фирма Airstro знае, че съм от Варна и в моята спалня има част от морето. Благодаря много!